Жените често се привличат от партньори според Марс в наталната им карта. Аз това съм забелязала и по себе си. Обаче това, от което истински се нуждаят, защото има разлика между искам и нуждая се, това са две абсолютно различни вселени. Какво искаме, от какво се нуждае. Това е все едно ти да искаш много да ядеш шоколад, обаче същевременно това ти пречи. Тоест си напълняваш, ти не се нуждаеш от това да напълняваш, колкото го искаш толкова много. Или примерно искаш много да пушиш цигари, но пък те ти увреждат дейля дроп. По същия начин с партньорствата. С мъжете, да. За мъжете после ще кажем, при тях Луната и Венера. Отворете си пак наталната карта, вижте Марс в кой зодиакален знак. Тук за домове няма да говорим, защото това е супер объркващо. Но, примерно, вижте Марса ви в кой зодиакален знак. Пак, нали, по елементи. Ако вашият Марс е огнен, в Лъв, Овен или в Стрелец, тогава вие ще се привличате от партньори, които са дейни, които са активни, които са с авторитет, т.е. хора, които са лидери. Такива мъже ще ви привличат. Някакви типа обществени фигури.